Здравейте, приятели на MaxOut България, аз съм Борис, а това е да разгледаме на Rome, Total War 2. Така, това е последната изляза Total War от поредицата. И разбира се, втората част Rome 2, като даже се пише. Главното меню, както виждате. И сега нека да видим за какво става на въпрос тук. Менюто е леко опростено, не опростено, по-скоро нормално за Total War. За начало бакграунда можеше да... Ами, може бакграунда в Дубай или леко така, нещо по-интересно е знака на римските легиони, нали, и всичко така. Но все пак, доволен съм, радвам му се златно, нали, златния гълъб, всичко така. Тоест орел, мога грешка, златния орел, аз пък гълъб. И така, друго, горе в най-вляво може би е чат, който като цъкнете чата в играта, което този чат се използва в играта, разбира се по-нататък. И тук вече може първата иконка с орелът, кампейн пише, има пролоч, има нова кампания, лоуд кампания и мултиплеер кампания. Което, както разбирате си, е доста интересно. Ако някой играл още Total War мултиплеер, това е бая нещо, драги приятели, бая нещо. Така, пролоча и дню кампейн, ще стигнем малко по-нататък. Ще демонстрирам някъде видим останалите опции от сорта на битките. Тук има исторически битки, нагласени битки, мултиплеер битки, бързи битки, лидерборда битки, къде сте има и реплейове, разбира се. Има някои не са големи реплейове. Така, исторически битки, тук само цъкаме, вижте има Телтобърг Форест. Тоест, нали, къде какво става, има битка при река Нил. Това е чак в Египет, има Рафия, това не съм го чул даже. Там пише си за какво става дума, за жалост има само 4 за момента, доколкото аз разбира се съм видял. Иначе има къстюм битки, където може да си нагласите всичките армии, каквито искате, кавалери, стрелци ли ще бъдат, всичко може, генерали. И си нагласяте. Тук може да добавяте, а и може да кажете кой. Виж само за какво става дума, разбираш преждевременно. Арвени, Атина, Картаген, Епирус и цени някои Македония. Някои така даже не ги знам за жалост. Има Египет, Рим, Спарта и Селуби, които са някакви индианци в момента за мене. Може да са едни и също там. Примерно Верни също Верни и Спарта също Спарта. Няма нищо лошо. И просто ти нагласите картата всичко, т.е. нека почнем от юнит рустера, генерали, меледенци, тук просто виждате за какво става дума, даже има специални, има диви кучета. Има умение на генерала, warrior, стратегист и командър, където можем да си го добавим, предполагам има лоуд арми. Settings, нали, за карта, т.е. по-точно за парите, времето на деня, времето, т.е. часа на деня. Времето, по принцип, дали дъждовно ли ще е мрачно ли, нали така, сещате се. И така, нищо, кой знае колко е интересно, даже може да добавите още хора, вижте за какво става дума, някаква масивна битка между 8 човека, това ще... Майко, дори мал компютър ще лагва на това нещо, има големи армии. Има Battle Realism Mode, просто солиден брой опции, само за битката, нали, това е Custom Battle, Multiplayer Quick Battle, там с подобни. Но нека сега да идем в истинските опции. Това е само бойните опции. Графика. Сега. Това е първо за начало quality-то опростено. Аз съм лично на резолюция максималната, която предлага моят екран. Има да рънем в Windows Mode, може да се виждам отдолу менюто, което е полезно до някакъв случай, ако някой ни пише или чакаме някой. Различните опции, нали, видове. Графиката от най-ниско лоу до екстрим, което е изключително много. Аз съм на къстин, защото в Advanced Settings вече има най-различни нагласени работи, които... Да. Които могат да се използват. Примерно Anti-Aliasing On, Texture Quality, Ultra. Горе-долу на максималното го поддържам. Един вид. Да. Просто сенки, вода, небе, какви ли не работи, терен даже има, майко.
И разбира се, моята любима опция Unit Size, може да гласите колко големи ще бъдат единиците. В Шугун това много ме радваше, защото правиш от 160 на 200 човека и ставаше едно голямо миле. Много си радвах. И нали има Run Benchmark, Nvidia и такива, но такива си ти работи. А нека ги приемем, то приемем ли да ги махнем, няма голямо значение, защото вече са нагласени. Нека минем към нещо по-силен сорта на звук. Намалял съм всичко, за да не пречи на снимането, защото, както почти всички знаете, моят звук е малко по-така странен. Трябва да ги намаля, за да се чуе моят глас. Поради това, че съм на микрофон. И така, иначе има заговори, има ефекти, музика и мастер брънкорад, което ефектира всичко, ако не се лъжи. Има адванс даже, вижте, микрофон гейн, има и voice chat в играта. Voice chat в играта, което като цъкнете копче говорите. Има волюм, разбира се. Няма го баряме за момента. Boost gain има тест. Transmit only when a key is pressed. Да, това също за говоренето. Push to talk. Махаме го. Да, абсолютно броя опции за звука. Дори контролите. Да, шопа на не. Контролите са главно солидни. Какво ви кажа? Но разбира се, типични играчи като мен. Винаги ползвам мишката и точно 4 копчета от клавиатурата. Не 4, по-скоро 6. Но това е друг въпрос, нали? Универсални, кампания и битка. Нищо кой знае какво. И разбира се, има Battle Interface. Има Select Markers, Path Markers. Това е за ходене работа, нали? Да сложим зони, т.е. да такова Target Zones. Ами не мога да кажа точно в момента, за съжаление, мога грешка, извинете. Но всеки случай има Battle Interface, където може да видите още някой друг. Още някой друго нещо. Нека дигнем големината на знамето, което е над нашите единици, да приемем. И сега разбира се Brightness и Gamma, което винаги е полезно, може да дърпнем още леко Brightness, да кажем на 15, да, горе-долу. Добре, ето така. Виждам по-добре. Впрочем, хубаво е да гледате Brightness и Gamma, винаги помага. И кредити, които са вече за, да, производчеството на играта. И разбира се, ретърното Homescreen, а ние сме в Homescreen, така че. И сега, нека да ви покажа само New Campaign, за какво става дума. Значи, вече изцяло за играта да говорим. Не само за опциите и така и така и така. Са расите, не расите, ки раси, бош, фракциите, така, изразявай се правилно, бош, моля се. Фракциите са съставени от Рим, Картаген, източните империи, Британия, по-торно нас по Британия, Англия, има Гали, има преуспели кралства, което са, това са им, такива кралства формиране след падането на Александър, по-скоро смъртта на Александър, което включва Македония и Египет. И германските, Германик, да, така, надявам се, че е правилно, което от Селуби, значи ето го изпичвате, и гърци, разбира се. Сега нека само да видим фракциите, има. Да, защото това е Рим, голямата държава, голямото нещо, има къщи, защото там главно е корупция и водят само най-големите и знателни хора. Докато другите места, да кажем от сорта на Гърция, вече се избирате фракциите, фракция на фракцията, Спарта, Епирус и Атина. И да, даже може да прочетете, нали, тук има за историята на Рим. Има бонусите, които дава, като играете с тази фракция. Трудност, и нищо отчаяне, защото е начална трудност. Коя година започваме. И тук може да прочетете, ето като долу вляво. Ето това тук барче, квадратче по-точно. Може да прочетете за различните къщи и фракции, нека да дадем на Спарта. И да, тук отясно бонусите, които предлага определената фракция. И да, кратко това е. Просто това тук долу има Campaign Settings, където може да нагласите опциите, нали, без помощ на адвайзора, да показва движенията на AI-то, на компютъра демек.
А, още има Realistic Battle Mode, което не знам още какво правя. А, че. А, да, хубави работи. Няма карта, няма пауза, е такива работи. Хубаво, хубаво. И сега, за да покажа типична битка и някои бъгове, ще ви покажа един реплей. Не, няма някакъв реплей, моля те. Пак да се глупости. Реплей после, нека просто се спусим с парта и да ви покажа за какво стана въпрос, нали. Така може да видите зареждането, което е уникално просто. Така, целта ми в момента е да ви покажа за какво точно стана въпрос в интерфейса вътре в играта. За жалост играта има бъгове за момента, да надявам се, ще дадат пача, които ще го правят, защото някои неща просто ми карат, просто ми отказват от игра. Тоест, нова е, хубава е, графично е супер, тежка си е, нали, тежка е, очевидно, че е тежка играта. Но все пак има някои бъгове, които просто ме вкарат в аут, просто ми мятат през терасата и умирам брутално, набивам се на колове. Значи бъгове от сорта на, нали знаете, от Шогун 2 нататък има морски битки с кораби, раут, яло. Тука също има такива, обаче има някои бъгове, където вече кораба минава през самата земя, самата суша. Сякаш е някакъв, не знам, извънземен кораб направо, прасва на крака и пула през земята. Буквално се минава през земята, което е малко предсакано. Хората ви, примерно, кораби с единици са таковани на сушата, справени на сушата, обаче хората са вътре в корабите. И ако вашите са меле единици, не могат да стигнат. Да, здрасти, пише ми пука. Махни се бе, така. И вашите хора не могат да стигнат до тези кораби. Тоест не могат да скачат на кораба и пичовете, които са рейнджгер, стрелят и убиват и провалят битката и такива лоши работи. Но ще стане дума за това след малко. Сега нека да обясним цялото това странно меню, боже. На мен има още малко даже да го свана. Защото има много работи. Така, значи най-горе, най-ляво има менюто, където можем да се пускаме работи, сейвове, лоудове, опциите даже. Имаме чат, където чатам с играчите, ако има такива, има енциклопедия, която няма да цъкам, защото ще ми крашне компютъра. Тоест, не че крашне, ми ще лагне по-скоро. Ама проблема е там, че... Е, ви знаете, енциклопедия може бити всичко за играта. Но като на английски не е толкова лесно. Има съветник. Какво става, мой човек? Не, махни се. Така, въздух, много говорене. Добре ми с 20-25 фреймрейта ауто и когато движа обаче намаля малко, нали. Я да видим като го раздвижа малко, да толкова. Да, солиден фреймрейт. Окей, 5 от 10. Сега, най-долу най-дясно, както вече видяхте, картата ви може да се движите. Даже леко ще подвижа, аз ще може да движа стрелките, не. С това, а да, с това мога, WSD. Така. Тук вижте просто, вижте за какво става дума. Майко, големичко си, нали? Големичко си. И ние сме на рандом пичове по средата на никъдето и ни е много приятно, нали? Сега, значи, да почнем от дясно с карта наистина. Това първото е евенти, т.е. какво е станало за хода, който сте направили, нали? Кой е сключил, т.е. сключил мир, направил война. И такива работи. Има войските, креди показват, имаме Тимандра, да, Алисис Дред и тем подобни, показва ви хората, силата и така нататък, имаме шпиони явно. Имаме провинции, нашата провинция Хелас. Това, да, провинция. Ще демонстрирам след малко, за какво става дума. Вече не само на градове, ми и на провинции, лекичко. А значи там и от други провинции да спиш. Така, ще видите за какво са има. Фракциите. Всички тези фракции, които ги виждаме, сме запознати с тях като начален старт. И Македония, Египет, Атина, Епирус и Кнос. Носус, не знам защо са го добавили. Тоест се острови би трябва автоматично се води на някоя фракция според мен, ама все пак, минутава да се минутава. Опа, Стима пише искат да игра Дота. Ще изчакат малко. Това е по-важно в момента. По-скоро по-интересно. Не е по-интересно, но всеки случай. Така. Тука, генерала, нашия 47 годишен стар дяро с брада, който може да ти изтръгне главата с лекота.
Скоби Спарт. Така. Това е нашия даймио, от който знае от Total War Shogun 2. Нашия главен командващ. Тук има Торити, има Кънинг, има Зил. Тоест работи, които са полезни, разбира се. Какво правят? Точно Зила, така и така. Няма сет. Кънинг е... Да. Защо не мога приведа? Боже, отново. Има командирски ефекти, вижте за какво става дума, има форсес ефект и така. Сега може да сменяме генералите от тия стрелки долу, само че ми лагва и така. Войските не са чак толкова добре анимирани според мен, както в Shogun 2. Имам пред, може да се направят по-обре, защото са това генерала ли, а не е ли генерала, т.е. имаш си видишката отгоре генерала, разбира се. Има си войски, има си пичове с копи отстрани, може да видите ето какво отстрани, нали. За какво става дума пак, т.е. не ми харесва много как е направено, ама пабия, нали, ще се задоволя. Отдолу има детайли на самото нещо, ще ги пропусна някакво време, защото времето напредва, може сме на емблемата надолу на знамето. Мене ме кеф и първото, разбира се. И разбира се, единици се правят от генерала, директно на генерала идват единици, не можете да ги тренират от град, което е много странно. В град може да тренирате генерали, ама не единици. Просто джиниас. Онова, ако сте виждали мемето джиниас, просто ей това е според мен. Може да си направим някои пичове работи, нали, атаки, ау, ала бала. Може да наемем мърсенерите, демек, наемници. Това фракции, да. След малко. И горе-долу това. От друга страна са objectives, т.е. мислите ни. Мисии, има трейди финанси, това е за финанси и такси. Това е тук технологията, която ресърчваме, третото тук долу. Както в Shogun и тук имаме доста, т.е. не доста, по-скоро затъпен вид. Защото тук има военни резиденции на военни икономически, ама са доста по-малко. Сякаш не е предвидено, че ще се играе толкова дълго играта според мен. Иначе как да разберем дали работи, просто като цъкнете на него, тук излизат и не е такива. Такива кралички, които значи, че ресърчвате. И плюс това, ако не ресърчвате, като цъкнете на ви казват, че забравяте нещо. Ама не, точно какво. И разбира се, мапа. Долното най-вдясно, който не видя, ето това пак пишат, секунда моля. Е това тук най-долу вдясно. За фракциите всички, атина, работи. Няма да говорим с тях, защото всички са главно задници и неблагодарници, но това е друг въпрос, нали? Глобалната карта пак може да се види, ние Атина ще видим да прибием Пирос след малко, защото ни ги харесвам. Трейдва и може едка като цъхни и нишия диплома си говорим, не те харесвам и така, накратко. И сега вече да се върнем към града. Значи това е провинция, има Атина, Спарта, т.е. Атина и Спарта и Хиерапитна. Ао, да, това е тук. Така. Та това са трите провинции. Като ги вземете, получавате някой град, т.е. голяма провинция, голям град като Атина. Ето тук има Носус, да, това е Носус. И малки голями провинции. Сградите пак са леко лошо анимирани според мене. Ето тук могат да се цъкнат сградите, струват пари, нали, така и така. Солидно. Аз обичам да строя ферми, да ресършна за милитари и да дигна някои от тия. Сега, няма да показвам точно тук боя, по-точно ще изляза и ще ви покажа един реплей. Сейвах ли го? Добре, ай да не, нали? Нека просто да направим така. Да праснем всичко долу, окей. В правилния човек сме, идим да прибием някой просто. Да, казвам и в момента, че така, нека Enter. Ще ви покажа един кратък бой, да видите за какво става дума, да се оплача от, разбира се, повечето работи в самата игра. Не повечето, но все пак. А ти не скоро, че прочвам, ако стоите един-два хода, какво бе? Пи-стрити, кой си ти? Пирус! Ох, моето момче! Айде да не! Айди да не искаш ли, да ти гърче така, да ти забие едно копие там, дето не огрява слънце. Ге, това шпион... А! Шпионин ме нападна. Бокук!
ху, спионин ме нападна, опита да направи нещо и за, и за назидание ще пригажим родния му град. Какво така ста? И да, просто вижте за какво става дума. Колко много фракции. Така. Hidden Angel Tanks Posse. Аха, също не сега. Така, War Target Available Spart. Да. Не мога да те прибива. Ама... Де си мотон, вярно. Чарч! Чарч, бе! А, така... Нямат стени. Значи няма, чакам директно, ще ги асълтна, за да ги прибием. Някой знае зарежда. Добре, въздух, много горене. Та, значи за играта... AI-то е меко казано малумно. Тоест, харесва ми битките, има някои други минуси, но AI-то е просто като сакато гадно. Не, като сакато с някакъв туния, бавно развиващи се вируси и мозък дете. Тоест, разбирате ли, тръгват да ми се чажват те на мене. Тръгват, засилват се с копията, вече ще ми стрепат. Спират пред мене, поглеждат ме странно, обръщат се и тръгват да бягат и моите стрелци ги нанизват на копия. А, дъжд. Дъжд, шо не? Няма огни копия, да се надяваме, че те нямат. Така... Та да, това е първият проблем, който имам за начало. Впрочем, директно ще влезем в града. Стрелците отзад, старт батъл... Ай, хи ще ме интересува, пич. Сега, те с кого разполагат? Имат ли стрелци първо на първо? Имат едни стрелци, виждам двама стрелци, само по знамената. Така, една пауза бърза, така, аз така обичам да се играя, лека пауза и така. Ще е леко, така. Не знам, ще пусна тия постиори отпред. Сега, следващият минус на това, което казвам, освен яйто, че има някои глупи, като знамето. Откъде е, къв взор трябва да презема това знаме? Чакай, там, дето е на много далечно място, разбирате ли. Не може просто да прегазя армията им като валяк бабичка и да се отърва. Не може ли наистина? Не. Иначе батъл минута е простичко. Някак обясня и него. Горе пак същи опции. Има си камера, която е леко бъгната, не като на шугун, дето постоянно сменям и там откъде ще ти види, примерно тръгва да снима и не може да се движи. Тук силата на войските, нашата армия, 1000 опции за армията, които... Наистина много неща ще имат, няма да атакувам, да отбележа. И те са хоплити, нали? И ние сме хоплити, нали? Не, ние сме жувален. Да се надяваме, така. Катняри. Добре, бе. В момента всяка една единица, дето, нали, такова, има по-голям рейндж от мене. Което ме депресира малко, честно казано. Но няма значение, просто ще направим така и да се надяваме на най-доброто. Аз бери, ще влезем в рейнджа и те на нас ще таковат. Или пък не. Само лек бой, нали, разбират. Само един лекичък бой правим в момента. Нищо твърде сериозно. Не. Те трябва още лекичко ги надруба. А, така. Браво. Чада мой. И в момента, като влезем в рейнджа, просто нека се приближим да видим за какво става дума. Аз моите няма да ги мръдна. Чакам моите да тръгнат да стрелят. О, те идват, те идват! Дръжте фронта! Бам! И се разбиват. И тук нападят, от всяка не нападят. Къде са наши? Къде стрелят? Стрелят на главните линии. Така... Не, че нещо, ама... Айде да стреляш по... тяха. По техните рейндж единици. Ето вижте типичен случай. Е, айто тръгна малко напред и дойде и се обърна. Тия сигурно ще направят същата работа. Но е жалко. Не, този път се врязаха май. Ето тия същите. Вижте ги как идват тъмън, идват и се обършат. Това е малумно. Сега да кажем на нашите хора да помогнат леко да напреднат, нали. Чай да си върна стрелците, че малко си играят на гений плюс. Така, просто приятно. Генерале.
Не, че нещо, ама айде насили малко войската да бяга по-бързо, искаш ли? И в момента просто ще ги стрепим като кучета. Една бърза демонстрация. Да батъл из една фейва, разбира се, о! Тук нашите ни подават фронта, прибиваме ги от всякъде. Просто виж, о, а така, бийте ги! Има някакъв пич с... Не, пардон, преди нас някакъв пич с 10 стрели в задника. Какво седите? Нападнете стрелците им или каквото можете всъщност. Да, е така всъщност, завидите и... А, не, чай. Те ще продължи да ни скочат. Да си хванем нашите легиони и да ги пратим пак напред. Тук гледам, че сме запалили някоя сграда по погрешка. Така, голямото напрежение в битката се е запалило. Иначе... Какво ви кажа? Солидна игра. Попитите им! Попитите им никаква милост! О, къде? Няма измъкване. Нека само да пратя моите хора да преземат мястото, разбира се, да кажа на стрелците да дойдат също. Защото така и така няма друга работа, гонете ги ако обичате. Освен ви искам там да сте и готово. Битката е спечелена. Тоест има тази опция да ги избиете, което на момента е малко трудно, разбирате ли. И има други опции, където трябва да преземат това знаме. Значи в момента ще изляза, няма да сейфам реплея. И да, deployed was the skills, deployed was the skills. Има friendly fire, и наш човек е убил друг наш човек, трябва да го съдим, да го трепем. Ами убили са ни 120 човека, какво ви кажа, не е кой знае какво. Те, ние сме ми убили към 1000. Останалите си избягали, 300 човека. Не е в таун. Та града трябва да е наш, ето така нашия човек просто го нанизва, му отваря корема на 4, алилуя. В момента можем да го окупираме мирно, да го плешкосваме или да го унищожим направо. Дигне ранг. Така. В момента само това ще покажа от играта. Така, нека да кажем главното, т.е. нека да кажем мнението с играта. Така. Играта е солидна. Тежичка си е, но солидна. Доволен съм. Солидно доволен. Тоест, не е качуган 2, но не съм много доволен. Проблема обаче, че AI-то е, меко казано, неграмотник. Тоест, на по-големите трудности пак прави някакви такива изцепки. Има тук там някой бък. Тек 3-то е малко късичко според мене. Но, играта ми харесва. Първата ми беше на... т.е. по-скоро Shogun 2 ми беше на любимите шоу, както беше се усетили. Първата Ron Total War също ми беше много приятна игра да играя, особено с Рим отново, или Галит, или Гърция. И не разбирате. Струва си играта според мен, ако си падате по такъв тип жанр. Ако компютъра може да поддържа на ниски, средни или високи, свалете си. Времето няма да бъде популярно, надявам само да имате нервите да изтърпете някой друг бък. Отново се надявам да пуснат някои патчове и това е да разгледаме на Rome Total War 2. Сега. Не забравяйте да се абонирате за MaxOut България, да прегледате наши Facebook страници, да питате някои въпроси в AskFM, ако трябва. Палец нагоре и до чуване от мен. Wait.